Здравейте, приятели! Аз съм Златин Янков и днес играя на Minecraft 14.2. Това е зомби арена, която днес си изтеглих. Може да ви хареса. Този клип го направих аз. И надявам се излага. Това е много добър клип, което мисля, че ще го харесате. Тук аз играя не с с Емил, който днеска ще ви покажем как Няма го да име. играете. Това беше Милен, който го изключих от сервера си. Аз играя на телефон и ако все пак на компютър. то се виждаше. И за това днес ще отидем с зомбитата да играем. Търся го. Търся. Ето една. Може би е тук. О, Спенсър! Спенсъра ще го използвам да видя какво имам вътре. Те ми дадаха броня и елексири. Ето вижте. Днес аз ще си взема бронята и ще я put 105 голд. Окей. Сега ще си взема 105 голд. Първо Златин, готов ли си? За какво е? За Майнкрафта. Не, още не съм. Да, още много да правим. Още не съм отишъл при зомбитата. Той е вънка зомбито. Не, той е вътре. Дано да има. Здрасти, традиционен Златин. Моя брат играе на Minecraft. Бързо, ме накреш, бързо. Това беше върховно. О, той пък има много неща и много добър. Аз съм много добър. Сега той играе 14.5. Две. Мастърски. Той се играе Златин, моя брат, 14.5. Това беше моя приятел, който Милен ми пял влиза. Строго забранение. Това всичко. И това беше всичко, приятели. Аз съм Златин и надявам се да ви хареса този клип. И чао! Чао!